журито да обсъди и съобщи своето решение, кои са тримата финалисти. През това време ще ни забавляват миналогодишните победители Слави и Иван. Моля, посрещнете ги на сцената. Няма ли нещо добър ден, ало? Добър ден! И поне на измерили моите горанци. Ти така започна да кажа. Здравейте! Ко шпиш? Понеси ми едно кафе. Кафе няма. Кой има? Кой има? Пият капучина. Пият капучина, бе! Моите съболезнования. Какви съболезнования, бе? Пият капучина има, бе! Не, остави петка сега. Донеси ми един тоник. Тоник? И джин ли? Само тоник. И джин ли? Тоник, газин. Тоника ме и джин ли? 2 ли? 3 ли? Един, да. Съжалявам, свърши. Не си ми нещо твърдо да пия тогава. Тоник няма, той няма, но и няма. Ми най-много да ти предложа 2 чекили. Левай, бягай! Чекили, бе? 2 чекили, бе! Ти български разбираш, бе! 2 чекили искаш или не искаш? Не, донеси ми една бира, така. Бира? Той аз това чекилите свършиха. Каква бира? Наливна, наливна. Наливна? И тя всяка наливна, как си ме ще я налива в шучаща. Добре, за да се смирям, донеси ми ни пържен картоф и поне да кажа. Флег мой, пържен картоф няма. Кой има във вашия ресторант? Кажи ми, какво има? Кой има? Ти кога смечи орехи? Аз мечки... Оля, само по-бързо! Аз мечките ги мислих за... Ти мечки, бе! Ти кога смечи орехи? Мръзна ми, не. Махам са. Къде отива? С мечката ти е 12 ля. 12 ля! Нищо не съм. Нищо не си правил, бе! Климатик ползва ли ползва? Телевизор гледа ли гледа? На крака донох ли ти донохте? 12 ля! Сега, искам да благодаря на децата, които се представиха. Действително, журито беше много затруднено. Всички деца са се готвили старателно, големи таланти, просто никой не оспорва това нещо. Но знаете, че въпреки всичко сме длъжни да излъчим трима. Тримата финалисти, които ние решихме, това са Миглена Тенева, Стелян Ябълкаров
Самуил Георгиев. Регламента ще го обявят те. Сега ще дадем думата на всеки един от тях, за да ви убедят защо те заслужават повече аплодисменти. Не забравяйте, че можете да аплодирате за само един участник. Така ще бъде избран най-добрият. А сега, нека чуем аплодисментите на публиката. Кажи, Две души кажете. за какво трябва да спечелиш ти? Ами... Не знам. Това как не знаеш, кажи защо. Аз трябва да се пробвам, нали? За тръпката да дам и да бъда спечелен. Най-напред само благодаря на девети в клас, като страшно знам, че има много по-добри от мен в пеенето, но вие ще изберете. Пуснете ме напред. И не забравяйте, все отвънка ще бъдат на малко. Сега, повторете регламента, че само за един могат да пляскат. Повтарям, че може да аплодирате само един от финалистите. А сега ние чуем аплодисментите на публиката за Стилян. А сега за Миглена. И накрая за Самуил. Доколкото разбрахме по аплодисментите, тук има 3 пъти повече зрители, отколкото сме насядали. Значи аплодисментите бяха все повече и повече, което не може да бъде да аплодирате само един. Така че вие затруднявате журито, в крайна сметка... Не, защо? На мен е ясно. Аз разбрах.